Здравейте, приятели, Дичкрил е тук и ми върви с невероятните 13 FPS и до мен е Стоян от Олата в Амен 1. И ще играем днеска Half-Life 730. Нещо губим с Искам да ви Half-Life. кажа, че това е най-яката игра и... И това ще ми е първия път, когато я играем. Да, спринтьорите са чудесни И бягат без да си движат краката, бе си ми Което е чудесно, Това е чудесно ви чудно, казвам, просто Тихо, тихо, перфектно. тихо. Мултиплеер. Може да се направи герой. Охо! О, Се казвам Джони Италяно. Дич Карел. Ай така. Гордан? Гордан. Кой? Кой си ти, Гордан? Гордан 2. Гордан 17. Гордан 8. 8 ти казах. Тук променя ли са да е това като го... Ай, Робо! Охо! О, вече си бей. В! Не, нека си човек. О, ще Си бъдат... за човек Ще най-къде. бъдат дуфен шмърт. Добре, Дофен Шмъртен трябва ли да има коса? Не. Камп. Little Добре, играй. colors. Так! О, направи се изискан. С зелено. Зелено ти казва. Така ме кеф повече. Тогава зелено. Айде. Айде, готово. И сега ще направим серверче. Всичко е ок. Так е всичко. Добре, играй. И... Старт. Так! Рандом Джейк на кнап. Моля не се. Какво е? О, лагва! Играеш, бате. Бате. Сега ходи. Значи, с Дичев играем на умиране. Като той умре и аз съм след това. Не, Вече няма. имаш бол. Ай, Сега арбалет. бяхме. Охо, не дей. Какво е това? Това ко прави? Защо няма никой? Това ко прави? Това мога да се... Какво мога да прави? Мога да скоча в шахта. То няма никой. Я! Войне. Няма никой. Катилите. Играеш сам. Не играя сам, има, виж. Само че си. Я! Има, бе, просто роботите не ги зачита. Не, така мисля. Не бе, спръгна. Чакай. Чакай да видим, да обиколим, да видим. О, помня! Вай, с тия глупости. Честито. О, Airbag! Jetpack Джордан. Къде? Това направо. Да паднеш в зелената лава. Радиация. Радиоактирана мамичката. Радиоактивна работа. Вай, какъв то меч. Тъпите, това са пчелите. Човек играеш сам, пусни са. Прави Не се. сингъл. Добре, сега идваме къде. И обратно сме тук. Да. Кой ма цепи е? Къде? Някой те стреля и... Сега съм аз! Ето го! Айде, това съм аз. Този педал ще умре. Това съм аз. Ти го обиждай, човек. Аз не обиждам. Ти го псува наистина. Аз не псувам. И в студиото казаха пауза, върнете се след реклама. И отново сме тук след рекламите с Алекс Сърчеджиева и Маги Игнатова. Бре, това живо ли? Е там горе! Ето бе, дело ще го убия. Късти с катин. Ти си против мен. Вау! Сега съм аз. И сега бихме. Къде сте? Бай се! Бай се! Не. Да, това беше 3 Какво секунди. направя? Да умреш за 2 секундиче. Алекс. Бре, имаш много живот, това е възможно ли? Има много жилетка. Няма значение. Тия бутони какво правят? Има ли някой бутон да върши нещо? Тази шибана игра. Натисни левия клик. Да, мерси! 25 кръв останах, поне паднах в някакъв бункер от времето на Хитлер, фашистите. Къде съм, защо съм тук? Да, сега умра! О, добре, не падна. Тук са... Тук бяха гадните чичковци! Гадните чичковци! Ти си от отбора на работите. Слабаци. Сега съм аз. Гледай сега какво правя. Има асансьор, като съм асансьор. Ще отидем на асансьора. Ще натисна копчето. Бе, съвсем се активира. Сега вече. Патлак. Патлак. Але... Си от моя отбор. Оръжие, вземи оръжието, бе! Уби го, мъртъв е. Вземи оръжието. Мерси. Моля. Те се гледа живота. Вземи го. Ти си го взел. Така ли? Аз знам. Не се вебахме.
Шегувам. Ще ме баха, майка. Къде сте? Ето го! Кой си, къде си? Защо се обеси е сега толкова? Не е верно, не, умре. Тук поне мъртви. Убиха тази край. Мъртъв. Не е верно, не е верно. Дай да играем. Умре! Или вярно е? Тихо, тихо. О! Базука! Ще ми натруша мизерните кокале. Чай, я, виж земята, виж земята. Имаме много те... Гледай земята. Само си земята. Да, Не не съм тъп. Какво викаш? Аз не съм тъп. Не е вярно. Аз някъде... Ей, там има един... Байки шаран! Оле, убих го. О, имам още едно! Има дупка в стената. Това само Майнкрафт мой се случи. О, убих го, вижте, дами и господа! Добре, обаче... Мега добър. Защо сочиш екрана с мисленето, че те виждат нещо? Знам, че те не виждат нищо, но аз Ще на са. практика го убих! Умри, прилеп. Мария, ей, поляк. Умри, бе! Чакай, Поляк. започвалям нагоре. Ами, от Полша, този шибаняк. Още! О, мерси! Базука! Бе, направо ще ги... Сега, нямаш път. Има... Да, мерси! Ай, че никъде дърен ли си презареждай по-бързо е кърък. Не да го видам. Да! Намазал си. Долу е, внимавай, долу е. Ето го! Къде си? Кой е браво, би го. Много ясно, че го бих. Аз съм върх. Върха на тортата. Вземи го, това е кръв. Калачи ме! Мърши! Мърши! И това ще така, Half-Life. Сега бе. Кой ме убива? Ха. Айде, ще играя последен рунд и ще спираме клипа, защото май стана дълъг. Не, защо? Нека играем. Защото имам и други клипове. Какво това? Какво ми даде? Да скачвам като зайче байче. Сега ще му отивам с мутиката, бе. Ко знаете вие? О, къде? Това не е мутика, е! О, мерси. Во имам 2 патрона на базуката. Най-разумното решение. Сериозно? И това беше от нас. Коментирайте, Не, защо оценявайте не? и чао!